И здравейте, приятели! Днес ще ви покажем как караме. Ето го моя приятел. Кажи здрасти на... И днес ще ви покажем пътя. Ела тука! И така, гледайте. Гледайте. Чакай, не ми трябва да чакам моя приятел. Но след малко много по-бързо ще караме. Гледаме така. Някой ден ще снимам. И някой ден ще снимам как аз пътувам. Видяхте ли моето видео? Видяхте ли моето видео, където там някакви снимки? Моя канал се казва Преслав Пенчев. И някой куче ни гони и трябва да бягаме. И трябва надолу, ела надолу. Ето, една много страшна пътечка. Знаете ли една историята за тази пътечка? Така, където един човек се варял и той там умрял. И някакво куче, някакъв убиец дойдил и го убил. Ама шегувам се, хора, няма как. Ама наистина една тайна ще ви кажа. Каза само в канала ми, не казвайте на никой. Вижте, значи в моя блок, един мой блок има една детска площадка. Кажи, наистина ли е? Да. Ама това наистина, аз първо не се майтакам. Някакво момиче, някакъв... Не са плодове. Това плодове ли са? Казете, ако някой разбира от плодове. И да знаете, едно момиче. Едно момиче там, където... Ела по пешеходната! Блъснах се без да исках в едно дърво, ама хора, едно момиче там умря. Един тя отчидила да разхожда кучето си и той един крадец е дошъл и я убил с нож. Това е наистина, моля ви, кажете дали е истинско. Питайте някои хора, като Аспарух, той сигурно, той живее близо до там. Той живее там. Някой ден ще направим фен среща и моля ви бързо се дойдете в фен срещата, защото знаете ли, че познавате ли Анди Студио и Криската и абонирайте се и Аспарух, кажи си канала. Канала как се казва и той има канал? Вече имам достатъчно абонати. Да, и той има канал и елате да видите мене. Ето мене, това съм аз, Преслав, това е Аспарух. Сега отиваме да караме. Тук минаваме през гадни работи. После някакви... Така. Даваме напред още. Още даваме напред. Така. Аспарух, идвай. Даваме още напред. И се моя приятел. Някой ден ще... Знаете ли, че ако искате се купете ни мои... Ако обичате Майнкрафт... Ако обичате Майнкрафт, моля ви. Обичате Майнкрафт, абонирайте се. Brawl Stars или Майнкрафт? Кажете ми. Brawl Stars или Майнкрафт? Изчака моя приятел. Ето го моя приятел. Ще дойда да му помогна, ако ще... Кажете си, пишете в коментарите кой ви е най-добрият приятел. На мен ми е той най-добър приятел.